Здравейте, аз съм Георг Йорданов, а вие слушате Автентичност. Подкастът, в който ще чуете автентични истории, които градят ценности, осъзнатост и отговорност. Здравейте, вие слушате и гледате подкаст Автентичност 42. Днешният ми гост е Яна Янчева, която е певец, музикант, музикален педагог, занимава се с още много неща, за които ще си поговорим сега. И преди да дам думата, ние с нея се запознахме в Voice Academy. Аз там започнах да се уча да пея. И едно наяко място, едно наяко преживяване. И много се радвам, че се запознах с теб и с всички яки хора от Voice Academy. И аз много се радвам. Много ти благодаря. Как си? Много съм добре, благодаря. Колкото и да е кофти времето навън, гледам да се държа. Във форма. Да. И така, ти как си? Добре. И времето е някакво много, много странно тези дни. Не знаеш какво се случва. Да. Това е живота ми. Дори времето да не е такова, честно казано. Но да. Да. Аз казах за Voice Academy и когато се подготвях за разговора, ти слушах едно интервю, където казах, че Voice Academy е за тебе като дом. Абсолютно, да. Би ли разказала как започна там и какво ти дава? Ами, започнах, когато бях на 14. Може само малко по-близо на кофон. Да, естествено. Идвам, ето ме, тук съм. Да. Бях на 14-15, когато видях, че Voice Academy набира стипендианти и дава 3 абсолютно пълни 4 годишни стипендии. Та, реших да отида на този кастинг с моята тогава най-добра приятелка и двете взехме стипендия. Две от трите стипендии. И всъщност така Voice Academy започна да става дом за мен, защото прекарвах изключително много време там. Освен преподаватели, намерих много приятели в тяхно лице и не само. Като цяло изградих музикален вкус благодарение на Voice Academy. Започнах да се отварям към различни музикални стилове. Като цяло много голяма част от това, което съм аз в момента, се дължи на Voice Academy. И да, съм много благодарна за това, че имам възможността в момента да бъда преподавател там. Защото това, което хората са виждали в мен, в момента аз го виждам в други хора и е много вълшебно. Какво ти дава преподаването? Дава ми изключително много, освен вокално. Аз в момента, в който започнах да преподавам, всъщност започнах наистина да осъзнавам целият процес. И не че преди не съм, но когато преподаваш, няма как да обясниш нещо, ако ти самия не знаеш какво е то. Тоест, ако можеш да обясниш нещо, за мен означава, че си вещ в това нещо. И започнах да научавам много неща от себе си. За себе си. Започнах да се срещам с изключително талантливи хора на всякакви възрасти. Видях, че абсолютно няма значение на каква възраст започва да се занимаваш с това, стига да искаш да го правиш. И като цяло много, много ми дава. Много. А ти как започна с музиката и с пеенето? Бях на 4-5. На 4-5 бях, когато баба ми каза, че мога да пея. Аз си мислех, че всички хора могат да пеят тогава. Просто защото не бях чувала много хора да пеят и просто бях така. Да, всеки може. Всеки може да се научи, между другото, наистина. Абсолютно всеки може да се научи да пее. Бях на 4-5 години и започнах да ходя по различни хорове, в различни музикално-вокално-театрални формации. Ходила съм на много места. Просто много обичах да пея и не знаех. Нямаше друго нещо в живота ми, което ми дава толкова голямо спокойствие и удоволствие да го правя. Така че да, си казах, че това е нещо, с което искам да се занимавам. Не се сещам за ден в живота си, в който не съм искала да се занимавам с това. Да, откакто бях на 4-5, знаех, че това искам да е нещо, с което да се занимавам. Как започна? Някакви хорове? Да, точно. Ходих в различни хорове. Много хорове съм обиколила. Видях, че това не е моето нещо. Много си развих хармоничния слух, със сигурност, когато пеех в хорове. Какво защото... означава това? Така, това означава, че мога да пея с други хора, докато всички пеем различни гласове, без да се обърквам от тях и без да...
без да ми е трудно да го правя. Бях може би на 6-7 години, когато започнах да пея в хор с може би 4-5 гласа и знаех абсолютно всеки глас. Знаех всички гласове на всеки човек какво трябва да пее. Можеш да ги различаваш. Абсолютно да, да. И това ми беше много полезно от хора, със сигурност. Но винаги съм знаела, че искам да съм си солов изпълнител. Аз съм била и в дует, в Гласа на България, както може би знаеш. Така че всичко съм пробвала и винаги стигам до себе си. В момента, в който искаш сама да се изразяваш, т.е. това е най-комфортната среда за тебе. Абсолютно да. Много ми се иска да... Това, което хората чуват от мен, да бъда аз. Текстове... Просто, да, текстовете главно е нещо, върху което се фокусирам, тъй като хората слушат много думи. Не знам как да се изразя, но хората слушат много това, което искаш да им кажеш. И дори хора, които не разбират от музика, които не се занимават с това, слушат музика. Всеки слуша музика. Така че просто ми се иска да това, което аз правя като музика, да бъда аз и хората да чуват мен, а не... Аз съм лицето на нещо, което не е мое. Да, както и се казва и подкаста, да бъде автентично. Да бъде нещо, което ти изразяваш, да бъдеш себе си в проектите, които правиш. Абсолютно, на 100%. Не правиш компромис в това отношение с... Не, не правя и затова се радвам, че съм независим изпълнител, защото мога да си го позволя, мога да решавам за себе си. В България това колко е трудно? В какъв аспект? Да го правиш, да се издържаш да от това го или... Да се издържаш по-скоро, да. Ами аз... Трудно е със сигурност, както всяка една професия, за да може да си успешен, за да може да да си доволен и финансово от това нещо. Трябва да много-много да работиш. С абсолютно всичко е така и не смятам, че това е различна професия, от която и да е друга. Просто трябва да катериш, да катериш, да катериш, да се усъвършенстваш непрекъснато. Аз тепърва започвам всъщност да се занимавам с това, да влизам в така, музикалните среди, така че ще мога да ти отговоря примерно до година. Да, да. Ти каза точно да се изграждаш. Как Яна, която е била на 4-5 години, която е бала и е казала, че можеш да пее, какви качества е развила в себе си за периода, който е до сега. Защото аз много ми е... Аз се сещам за първия път, когато дойдох на пеене в Voice Academy, урок ми беше с теб. И да, и много съзнателно си спомням как... В този момент изпитах страх, защото никой не ми е казал, че аз мога да пея. Никога не съм го упражнял това. И само чух момчето, което... Имаше едно момче, което пееше преди мен. И го чух как... Си казах... Това ли ще праса? В смисъл, я ще звуча така. И такъв се изплаших, нали? Но просто изчаках това да мине и като влезеш вече и е много период. Абсолютно. И виждаш, че има прогрес. И всяко нещо става с времето си. Може при някои хора да е по-бавно, при други по-бързо, но винаги чуваш, че има прогрес. Но качеството, което съм изградила от тогава, сигурност е търпение. Търпението е нещо много важно, защото иначе много хора започват да се занимават с нещо и го оставят просто, защото нямат търпение. И искат да е сега веднага да се случи. Така че търпението е много важно качество. Да, много неща има, честно казано, но търпение, да обичаш себе си, това е нещо много важно, особено когато правиш изкуство, защото влагаш себе си, част от себе си. Така че да се приемаш, да се харесваш, това са много... Това масово ли е разбрано от творците? Защото, ако се замислим, нали, световната и много от по-скоро изразяване на болка част от изкуството. Ами, за някой може и така да е, да. Аз никога не съм писала, когато... Нали, нещо кофти ми се е случвало. Даже напротив, когато ми се случват хубави неща, аз съм по-мотивирана да го правя. При всеки си е различно. Не знам дали е... дали хората го
няма как да е еднакво при всички. Да, да, всеки е, така, че, всеки, да. Всеки е... Всеки си е различен. И е индивидуален. Ти каза за България, Търестелан, как... Кое те накара след... Гласа на България. Да, да. Извиня. А кое те накара след първата година да се запишеш и на втората? Честно казано, аз когато първата година, за хората, които не знаят, когато бях на 17, може би, отидох за първи път в Гласа на България и никой не ми се обърна тогава и бях много тъжна, защото не бях подготвена така психологически за това, че това може да се случи. Изобщо не ми беше минало през главата, нали? Не бях помислила за това, че това може да се случи и просто отидох, така започнаха, ти имаш минута и половина, започнаха да минават секунди, виждам, че никой не се обръща, аз чудо вече какво да правя. Беше изключително стресиращо, много стресиращо. Това може би едно от най-големите ми черни петна в живота, защото много голяма част не я помня, наистина. Това, което ме накара да се запиша отново, е това, че не исках да оставам нещата така. Не исках да оставам с негативни емоции, защото всъщност Гласа на България е доста яко място и може да си вземеш много хубави неща от там. Просто не исках да оставам с кофти енергия спрямо това място. И да, исках да си докажа и на себе си, че всъщност първо няма никакво значение дали някой ти се обърне или не. И второ, да си докажа, че въпреки това, че никой не ми се обърнал, аз ще се занимавам с това и никой не може да ми каже дали да го правя или не. И какво успя да си извлечеш от формата като цяло, когато успя да се задържиш по-дълго време? Ами, втората година, когато отидох, но и тогава бях в дует, това също е нещо ново, което го решихме на самия кастинг, реално. Ние решахме да се явяваме отново, по-отделно двете, обаче решихме да се явим заедно. Беше супер спонтанно решение. Това, което разбрах е, че със сигурност искам да работя сама. Искам да всичко да зависи от мен, да не се съобразявам с други хора. Научих, че можеш да бъдеш това, което искаш да бъдеш. Ти си това, на което се правиш. Както казал Жуч. Така че абсолютно можеш да бъдеш това, което искаш. Първата година бях, буквално ако гледаш изпълнението ми от първата година и от втората, аз съм абсолютно различен човек. Мисля, първата година съм една такава супер свитичка. Втората година бях това. Така че, да, можеш да бъдеш абсолютно това, което искаш. И втората година ти се усети повече себе си? Чувстваш се повече? Себе си не чак толкова, честно казано. Ага. Да, не беше толкова, защото все пак бях в дует. Аз знаех, че не искам принципно в живота си да бъда в дует, но просто исках да пробвам нещо ново. Това е. Исках да видя какво ще стане просто. Какво ти носи да експериментираш? Много ми е трудно и гледам да го правя точно заради това, че ми е трудно. Много ми е трудно да излизам от комфортната си зона и това е една от причините, поради която си казах, ще бъда в дует тогава. И като цяло да експериментирам е нещо, което ми е много трудно в процеса на експериментиране, обаче когато вече е свършил той, все едно поръчам си някаква нова храна, много ми е трудно така да изляза от комфортната си зона и да не ям пилешки хапки, които принципно винаги си ям, нали, да си дам нещо друго. Обаче след това съм такава, окей, пробвах нещо ново и добавям някакво ново усещане. Да, нови умения можеш да добавиш към CV-то си с умения. Но да, хареса ми много да експериментирам и сигурно ще може да го чуете това и в музиката ми. В албума, който скоро може да чуете. Така че да, да. Със сигурност. През твоя поглед, какво... Ти за себе си, как си се... Кои са нещата, които са важни да развиеш, да се изградиш като артист? Кои са качествата, които според теб са необходими на един артист? Постоянство, както казах. Много търпение, много работа. Много... как се казва? Много упражнения, също така. Качества, като човешки качества, не физически, може би... Това да не се критикувам чак толкова много. Това е нещо, което искам да умея да правя. И смятам, че принципно е хубаво хората да го правят, но не в такива количества, в които понякога го правя аз. Това е нещо, което искам да развия сигурно, за да не се критикувам толкова много. И като цяло да си вярвам повече.
Това, е, това са нещата, които искам. Естествено, нали, вокално винаги има какво да се... Да, ако така да развия въпроса и да влезем в конкретика, за да се развиеш като певец, кои са нещата, които са необходими? Като вокалист? Да. Просто да. Вокалист. Ами, не знам дали физически ми говориш, дали ме питаш физически или емоционално какво да развиеш. Да кажем и двете. Така, значи... освен, нали, очевидното, което е да се упражняваш, за да ставаш по-добър вокално, да пробваш да пееш във всякакви стилове, много важно, за да можеш да видиш, ако не знаеш къде точно искаш да, на къде да отидеш, да пробваш различни стилове, да експериментираш, това, което си говорихме преди малко. Да, това да си постоянен, да не се отказваш, да не се влияеш толкова много от хорското мнение, също е много важно, защото има много хейтери навсякъде, така че, особено когато занимаваш с изкуство и си с лицето си и с гласа си там, просто хората виждат тебе, виждат гласа ти, виждат най-уязвимите ти части от характера в текстовете ти и така нататък, така че е много важно да изградиш така, да си направиш един щит и да не приемаш тези неща толкова навътре. Да имаш защити за себе си, най-общо казано. Ми, да, да. Да не ти пука толкова много. По-скоро да, да не ги приемаш. А ти избускаш ли 100 хит с нещата, които правиш или е по-малко? Честно казано, в момента аз тепърва започвам да влизам. Сблъсквах се, когато бях в Гласа на България, защото все пак тогава си на екран и те гледат всякакви хора, да. Всички хора. И съм чела какви ли не коментари за себе си и за гласа ми, какъв е... За... Особено когато си в дует, винаги те сравняват. Така че това е нещо, което много научих от това да бъда в дует. Че аз съм си аз и няма никакво значение дали хората ме сравняват с другия човек. Mm-hmm. И така, да. Нещо, което като се подготвях за разговора си мислех и гледах Generation Z, това предана, което ти си водила. Много в него ти показваш така една задълбочена информираност по темата за музиката. Тоест, теб ти е интерес на музиката като цяло, не само процеса, който ти извършваш да пееш, а ти искаш да се запознаеш с него в различни, да, в различните му форми. И нещо, което ми така, докато четях преди време биографията на Майк Тайсън, който, в смисъл, той е откачен. Това е, да, това. Абсолютен. Да, абсолютен. Да, но в първата част, когато е бил по-млад, той е бил обсебен от бокс. Тоест, той дори в момента, колкото и да му е изпържен мозъка, ако го питаш за някой боксьор от преди 50-100 години, той го знае. И той знае всичко. И тебе носи ли ти удовлетворение това да се задълбаваш в материята, да търсиш нови знания, да се обогатяваш стилово, абсолютно, звуково? Абсолютно, да. Много. Особено в последните 2-3 години, когато всъщност реших да завърша първата си песен и да я пусна и да започна да правя още след това, изключително много се мотивирах от мои приятели, дори които са в музикалните среди, не само изключително известни хора, нали, по света. Много ми харесва да бъда част от всяка една част от музиката ми. Харесва ми да наблюдавам процеса по аранжиране на песента, като цяло как се случва всичко. Харесва ми да бъда част от всичко, със сигурност, да. За първата песен тази с Гената или... А първата е с Тром Боби всъщност, която направих. Тя ми беше изключително трудно, защото ми беше първата. Аз написах текст, когато бях на 17, може би някъде. И ми отнеха ми, не знам колко време ми отне, 3-4 години, за да мога да си кажа, добре, вече ще я пусна. Беше ми много трудно, точно защото това е другото нещо. Когато имаш супер много информация и слушаш супер много неща, е много по-лесно да се критикуваш. Това, което казах преди малко, че искам да спра да го правя и да се сравнявам, нали, с други изпълнители, но когато имаш повече информация, колкото повече знаеш, колкото повече слушаш музика, толкова по-голяма става папката с музика в мозъка ти и толкова повече неща, имаш за много неща да се хванеш. Както ти знаеш от ученето, нали, на някоя песен, изучаването на песен, имаш не само мелодия и текст, нали, ритмика,
имаш динамика, имаш акценти, имаш къде да дишаш, имаш супер много неща и те се наслагват. Така да, че, да. Да. Има супер много компоненти, например, но сега съм на етап, който ти ми преподаваш, някои другите учители ми преподава и общо взето. И виждам как всеки има, слага различни акценти, колко много акценти реално има върху музика. Да, върху да, всеки музика. Си го усеща, абсолютно. Това си е как възприемаш ти музиката реално. Да, твоето възприятие е много... И за себе си мога да кажа, че процесът си е труден да се подготвиш и да хванеш една песен от нулата и да се усещаш уверен, че можеш да изпееш. Именно, да. Много хора си мислят, че е супер лесно. Просто отиваш на караоке, нали, все едно. И това е... А, изобщо не е това, знаеш. Да, вече... От личен опит знаеш, че не е това. Да, но е... Но за мен това е интересното да... И за мен е предизвикателно да влезе в чисто нова сфера, в която нищо не знаеш. Мисля, ти си тотално... Абсолютно. Но... И така научаваш супер много и се срещаш с различни хора, виждаш мирогледа. Например, аз, когато започнах миналата година, аз работех в IT работа. Там е много... Абсолютно различно. И идвам при вас, където е... Вие просто си пеете. Смисъл, просто някой минава през коридора и пее. И е някаква тотално различна енергия. Си кам, уоу. И тук има нещо. Уоу, наистина е уоу. За сигурност музиката е... Да, и в Voice Academy, кои са били хората, които са ти били ментори през тия 4-те години? И смяташ ли, че това е най... така... период, в който сякаш се изградила основата? Да, със сигурност. Петя Данкова. Това е човека, който така ме хвана за ръчичка, като бях на 14. Христина Живкова също. Въпреки, че сега сме колеги с нея. Тя ми беше преподавател много... Мисля, че 3 от тези 4 години. Да, Зорница Славова, също и Катето ми е преподавала, ага. Също Катя Кръстева. Да, това сигурно са хората, които много са ми помогнали да стигна до някакви изводи със себе си, да се изградя като човек, да започна да си вярвам, да знам да не си вярвам прекалено, просто да намеря баланса. Да видиш къде си ти в този момент и да знаеш как да прогресираш абсолютно, напред. Абсолютно, да. Абсолютно. Как да бъдеш себе си и да не се страхуваш от това да си себе си и да си взимаш колкото искаш. Това е, защото непрекъсто има хора, които искат да ти дадат нещо. Каквото и да е то. От тебе си зависи колко ще вземеш. Така че аз мисля, че съм успяла да си взема всичко, което съм искала да си взема. Така че да. Това е много интересно и точно сега имаме супер много информация и е важно да я подбираме по правилен начин и да имаме правилните хора до нас. Абсолютно, да. Много е важно. Аз се чувствам като изключителен късметлия за това, че така ми се стече живота, че не съм попадала в среди, в които не се чувствам окей. Така че Voice Academy сигурност е средата, която най-много ми е повлияла в живота и тогава ми започна израстването. А пеенето може да служи като така, защото аз обичам да говоря и за терапия, за психотерапия, за ментално здраве. Служи ли като такъв подход? Абсолютно, абсолютно би могло, да. И има много ученици, които се нуждаят, те идват на уроци по пеене, но примерно има някакъв блокаж. Много хора, най-често срещаното е, аз не мога да изпея този тон, защото примерно е много висок, обаче аз много добре знам, че той може да го изпее този тон и всичко му е в главата. Просто трябва да... Изключително има много психология, има много анализ на човека. Има супер много неща, не е просто да дойде и да ти кажа сега изпей тази песен, защото трябва да мога да те предразположа така, че да се чувстваш да сигурна. Да се чувстваш окей, да. Да се чувстваш сякаш можеш да го направиш това нещо. И то първият компонент, който и аз реално отидох заради него, беше точно дишането. Защото ти ако не можеш да дишаш правилно, абсолютно. Ти не можеш да пееш. Това е много важно и в живота. Като цяло да дишаш просто... Да си контролираш дишането. Да можеш да дишаш дълбоко, да. Да можеш, да, абсолютно. Дишането помага във всякакви ситуации. Ако започнеш да дишаш е по този начин, ще се паникьосаш. Абсолютно, дишането е в основата на всичко. Да, това така те кара да влезеш в бис или бягай да си точно, да, супер, да. Супер напрегнат и да не да искаш да... Тялото ти просто е супер натоварено в този момент. Като музикални, като изпълнители, кои музиканти са ти повлияли на тебе?
Nail, не знам дали я знаеш. Не. Тя е такова new soul, R&B изпълнител. Страшно много са. Джазмин Саливан, изключително много. Ако не си слушал нищо нейно, слушай абсолютно всичко е много яко. Sinead Harnett, слушам от известно време също. Moonchild, като цяло има изключително много, много хора. Андерсън Пак, между другото, колкото и така да съм далеч от него като вайб все още. Но да, Кендрик Ламар, доста. Има много неща, които не се чуват в музиката ми, които, нали, много изпълнители, които не се чуват, които са ми повлияли. Изключително много хора са, всякакви стилове. Аз слушам всичко, буквално. Мисля, нямам, да. Но... Да. Тори Кели също. А музиката слушаш... И имаш момент, в който я слушаш за удоволствие? Имаш ли момент, в който я слушаш, за да си извлечеш нещо? Мисля, да си откраднеш нещо от някой. Ами да, аз когато започнах да преподавам, всъщност спрях да слушам музика за известно време, защото по цял ден се занимавах с това и по цял ден анализирах звук. И всяка песен, която си пуснах, не ми носеше удоволствие да я слушам, защото я анализирах и я гледах като... Структура. Като структура гледах я просто да я разнищи, да я направя дисекция на тази песен. Това защо е изпято така, това защо динамиката тук е такава, тук защо няма динамика. Просто бях... Главата ми беше каша и ми отне така една година, година и половина, за да мога да започна да слушам отново музика за удоволствие. Така че мога да кажа, че в момента доста го правя. Доста си пускам музика за удоволствие, но и доста гледам да се развивам и да си извличам неща и слушам музика и за това. Защото всички знаем, че обичаме познатото, всички обичаме да слушаме песни, които сме чували и да си пеем с тях. И да, доста често, като си пускам нова музика, то е, за да науча нещо от нея, за да чуя нещо различно. Е, ти вече, когато имаш много познания в тази сфера, ти виждаш зад матрицата общето. Да, смисъл, да. Ти можеш да, дори нещо, ако не ти хареса отпред, просто си кажеш, окей, я да видим този човек как е направил това и как е направил целият, мисля, как целият процес е стойностен. Да. Нищо, че това не ми харесва в... Абсолютно, да. Да. И... Да, а от българските изпълнители някои хора, които харесваш, слушаш? О, много. Аз слушам в момента предимно българска музика. Защото има изключително яки хора. Много яки. Soul Code Crew. Това са... Всъщност Soul Code Crew, Рут Колева. Това са хората, които... Така, заради които започнах да слушам българска музика. Не Soul Code Crew, всъщност, да. Тогава бяха и Умейт. Тогава... Всъщност, Логопед. Така нататък. Да, всички знаем. Но те ми повлияха супер много. Когато бях на 11-12, може би. Дори не бях започнал професионално да се занимавам с музика. Просто винаги много съм харесвала стойностни текстове и просто като слушам да... Лириката слушам, е важна лириката за теб. Лириката е много важна. Това е едно от най-важните неща за мен. Колкото и, нали, да ми се иска всичко останало също да е супер яко, лириката е нещо, което най-много гледам. Но да, други български изпълнители, Трон Боби Симо в момента пръскат, много са яки. Лина също е много яка. Има много, не ми се иска да изпусна някой, честно казано, но има много яка българска музика, хора, слушайте българска музика. Ако искате нещо различно и ви е писнало, защото много често хората казват, ами то е едно и също бе всичко, търсете. Има много яки изпълнители. То е едно и също в тренинга като цяло. Смисъл, ако се разтърсиш, има много хора, които правят. Абсолютно. Изключително много. Наистина, аз просто много, много яки хора има. А как стана песента с Гената? Как стана? Да. Ами с него работихме по... С него и Лина, всъщност, която споменах по-рано. Работихме по една песен, която може да чуете, надявам се, също скоро. И докато бяхме там в студиото, така си вайбнахме. И той след седмица-две, може би, ми изпрати бит и ми каза, бе, това се сетих за тебе, че може да те изкефи. Просто ми го изпрати и аз в момента, в който си го пуснах, имах някакви 2 часа почивка и в тези 2 часа написах текста целия, абсолютно. И просто
той ми прати бидите, след 15 минути аз му изпратих, ето това харесва ли ти. И буквално за една седмица се събрахме и я направихме. А по албума? Да. А ти кажа, доколкото знам, ще е EP, какво ще представлява? Ами да, работя главно с Владислав Мичев, който може да познаете от Funky Miracle. Funky Miracle забрах да кажа, вау. Но да. С него работим по... Няма да казвам колко песни, но ще бъде EP, най-вероятно. Все още има време за да стане LP. Но да, ще има всичко. Много неща ще има. Просто дори не знам как да го опиша. Просто има всичко, което съм аз и което съм била аз. Така да кажем. А т.е. ще си албум, който ще включва много различни компоненти. Мисля, различни... Песните ще са различни. Да, да, различни са. Главно с soul, R&B, new soul, като стил. Това са горе стиловете, които ме влекат в момента. Да. Преди почнем да записваме, ти кажа, че играеш компютърни игри. Т.е. играеш на PlayStation. Кои са игрите, които сте заребили? О, вау! Аз много играех на PC преди, изключително много, особено в момент, в който се научих да си инсталирам игрите само, да ги пиратствам. Да ги кракваш. Да, игрите, които много ме зарибиха под това, естествено, бяха Counter-Strike и GTA, Vice City, San Andreas, защото ходих да ги играя в един компютърен клуб, когато хората ходиха в компютърни клубове още. Общо взето си давах всичките джобни, за да мога да играя Vice City или San Andreas или Counter-Strike. Counter-Strike не чак толкова много, но да, GTA, много се кефа на open world игри. Това са игрите, които ме зарибиха супер много и след това започнах да гледам всякакви, мисля да следя гейминг канали в YouTube и така нататък и започнах да се образовам по темата и да играя супер много неща. И след това, какво продължи да цъкаш? Ами, Мафия 2. Много яка игра. Outlast, Amnesia, много си кефа на хорър игри. Като цяло харесвам да съм аз сама в играта. Тоест да не е мисли си. Не. Просто да не е онлайн. Да не е мултиплеер игра. Ами да е, да. Иначе играех Hearthstone супер много. Играех Smite. Играех супер много. Това е като League of Legends, само че е по-различно. Но да, играла съм всичко. В смисъл, абсолютно всичко, за каквото се сетиш. Преди 2015-16 съм го играла. След това вече малко така спрях. Но сега пак играя, защото имам PlayStation. И такива, чуваш се така? Много, да. Толкова е приятно просто. Аз съм човек, който много живее в главата си. Много има нужда да живее в главата си много голяма част от времето си, така че компютърните игри са... Ако не ми се излиза, това е някакъв начин да изляза от главата си. Не знам как да го обясня. Все едно, ако не ми се излиза физически навън, мога да си пусна на компютърна игра и да се чувствам сякаш интерактвам наистина с хора вътре в нея. Много е интересно, защото аз по принцип много си живея в главата. Каква зодия си? Овен съм аз. Аз нищо не разбирам зоди. Просто питам да не би да се окажа, че си риби, защото аз съм риби. Не. Нищо не разбирам. Но близо са, аз мисля. Да, Овен, това е какво е април? Ами, март и април. Яко. Да, аз съм 27 март. И да, много интересно. Аз не успях никога да се зариба да играя компютърни игри. Мисля, играл съм FIFA, някакви такива неща, които си ме кефат. По-скоро, точно това, което обясни за мен, са по-скоро книгите. Че успявам там да си влезна в някакъв мой си свят и да си го... Все едно ти си го изграждаш по една или друга форма. Абсолютно. И се кефиш. И си развиваш въображението супер много, което е страхотно в книгите, да. И каза Мафия, GTA новия, цъкаш ли го, кефилите? Кой новия? Апетицата. Апетицата, тя е най-новата, да. Чакай, аз се чувствам супер некомпетентна в момента, защото не знам какво се случва, но Апетицата, да. Апетицата, да, не ме кефи чак толкова много, защото е... прекалено ми е... ме обърква това, че трябва да свичваш непрекъснато хората, с които играеш. Защото там реално имаш, мисля, че трима бяха. Не знам, не съм играла много време, няколко месеца. Но да, имаш различни хора, с които можеш да цъкаш. Да. Докато, да, примерно в четворката и в всички останали е само един човек. Така че да. Успя се зарибил преди по Assassin's Creed, не знам нали си го цъкаш. Assassin's Creed, да. И аз се играех, мисля, миналото година.
Ага. Обаче не успях много. Много прекалено фентази ми е. Ага. Си, историята да. Не успя да те въвлече? Не знам. Може пък и да не бях просто настроение тогава. Да, той има и такъв момент, че някои нещата не ти се случат в правилния тайминг и не те кефат. Но пък ето примерно Skyrim. Ако си играл Skyrim, не си играй, Skyrim е мега яка игра. Топ. Топ игра. Топ игра, да. А, супер. А някои книги и филми, например, на музикална тематика, които са ти повлияли? Книги, филми... Не знам да ти кажа честно. Аз толкова много съм изгледала филми, че вече... Кефиш ли си? Киномали ли си? Аз по-скоро сериали гледам, честно казано. И ако гледам филми, ще са документални и ще са... Кои или... документални? Наскоро гледал ли си някакви неща? Да, много. Не са свързани с музика обаче. Да, да. Но започнах да гледам в Netflix. Има една поредица... Как се казваше? The Mind Explained. Има и The Dreams Explained. Да. Те са такива образователни се. Едно въвличате в... в това какво се случва докато спиш, какво са сънищата, примерно, или какво... Абе, такива много неща. Кефа се просто да навлизам в себе си. Иначе чисто музикално не бих казала, че съм гледала и... гледала съм много неща, не съм чела много, честно казвам. Да. Не е твой начин по-скоро четенето, по-скоро визуално ги си. Да. Имах период, в който четях много. Имах такъв период. Обаче не знам защо спрях да го правя. Трябва да почна. Това е супер. Но доктор Дре има... Да, харесва ми много да чета, но за да мога да вляза вътре, ми трябва много време. Тоест не мога да се хвана от начало. Ако почна да чета една книга, ми трябва примерно 3-4 часа да чета, за да мога да вляза. Аз имам нужда да знам, да познавам все едно историята на книгата предварително. Трудно ми е, точно това е слизаното от комфортната зона, просто нещо, което не знам какво е, да се хвана за него. Докато това нещо с филми и с сериали е много по-лесно, защото просто можеш да го спреш или да гледаш. Не знам, аз пък съм обратното. Лесно мога да хвана всяка книга и да почна да чета, но не, примерно, ако искам да гледам филм, първо протича някакъв ебати процеса на... И колко време ще ти трябва да избереш първо, сигурно. Да, абсолютно. И да, и това го има. Да си харесам нещо, което да е готино и да ме изкефи. Да. Ето пак си едно настроение, което се гледа в момента. Затова е, че има различни жанрове. Да, но в Netflix има много яки документални неща, които... Има много, да. Да, тия май не съм ги гледал още. Последно време съм, не знам, на тема серийни убийци има. Те и много изкарват. Да. Аз се зарибих сега по... Има в YouTube един канал. Аз много зле с имената на всичко. Не знам, но точно такова с убийства. Някакви хора, които примерно са убили някой. Mm-hmm. Какво криви. Но са на разпит. И те не знаят, че... В смисъл, разпитват ги и целият им body language, това, което правят с ръцете си, това, което правят с тялото си, просто се... Все едно се влиза навътре в body language-а им. Анализират абсолютно всичко, да. И ти казват, добре, виж сега тук, примерно, как направя така с ръцете си, това на се притеснява или гледа как погледна на си, къде си. Просто мен това много ме фасинейтва, как тялото ти издава в 99% от времето. Как се чувстваш? Да, абсолютно. Аз вчера записах епизод с Мадлена Алгафари, която точно тя занимава точно така. Жестоко, да. Да, с психотелесни точно така, че ако усещаме дискомфорт в тялото, значи има нещо, което смисъл. Нещо, което ни показва, че трябва да излезе, не е точно да, така. Да. Тялото е първия сигнал, който ни казва нещо не е наред и нещо трябва да се промени. Да, и то голяма част идва и от чисто психологически. Дори ако нещо не се чувстваш комфортно психологически, това може да си се отрази физически. И аз съм много пъти съм ставала свидетел на това. Е, в момента съм с много запушен нос. Това е от стрес. Да. Така че, да. Но, да, всеки път мога да си казваме, че е от стрес. Винаги, да. Или от времето. Да. Но да. В смисъл със сигурност. Това, което ти е тук, винаги си личи. Да, и пеенето е много добър вариант да изкараш това. Мисля, да. Да изкараш неприятното от теб. По някакъв креативен начин. Сигурност, да. А и аз това, примерно, което с озвучаването на филмчета, което също правя, това е
някакъв начин абсолютно да избягаш от себе си и да бъдеш просто друг човек за известно време. Някакси е като, не знам, нали, актьорското майсторство, нали, това да си в театъра и в киното как е, но това да бъдеш войс актьор е изключително, много е полезно. Просто за няколко часа си друг човек. Ти трябва да говориш като друг човек, да мислиш, да реагираш като друг човек. Просто е точно много можеш да си изкараш емоции по този начин. Това е също много, много яко нещо. Да, а как започна с това? Ами ходих на актьорско майсторство при Надежда Панайотова. Тя пак във Войска Арми всъщност ходих. И тя ми каза, бе, правят тук кастинг за един филм. Ела, ако искаш, нали? Я сех така, да, моля те. И просто отидох и взех, че везеха. И всъщност така започнах да се занимавам с това. Започнаха да ме викат на повече и повече кастинги, но... Там да. Силно успяваш и да, така, да упражняваш гласа си в различни варианти. Да. Това ти допринася за... Дори за пеенето, допринася за всичко. Да си сменяш тембъра. На мен много ми беше трудно в началото. Имам сега едно сериал, че не мога да казвам много за него, защото още не е излязло, но там трябва изключително много да преправям гласа си. И ми отне така 2-3 пъти ходене и записване на общо 20 епизода горе-долу ми отне, за да се науча как да контролирам гласа си така, че да не ми се измаря. Защото това да си променяш тембъра е неестествено за тебе. И е много важно да можеш да си намериш начин да го правиш без това да наранява гърлото ти по някакъв начин. А не, общо тембъра е как ти звучи гласа и да, ти когато да, го промени. Да, цвета на гласа ти и той си излиза. Ето в момента така ти звучиш автентично, аз звуча автентично, не си го променяме по никакъв начин и много е важно, когато го правиш, да знаеш как да го правиш. Така че да. Да не се изморява и да не нараняваш гласа си. Абсолютно да, да не се стягаш, ако си променяш или... Да, да, защото... Няма да е добре за тебе. Няма да е добре със сигурност. Да. И от последните въпроси, които задавам на всички гости, ако имаш възможност да се срещаш с 5 човека, дали са от сега или от историята, всеки който, и какво се би научил от тях? Какво би си взела за себе си? Какво би си говорила? Така, първият човек, който... Всъщност този въпрос веднъж ми се беше паднал някъде на някакъв куис, ама бяха трима всъщност човека. Та, винаги първият човек, който ми излиза в главата е Шиамалан. Това е... не знам дали си чувал за Сплит. Това е филм. Сплит. Да. А, с многото самоличности. Точно така, Сплит и супер много як филм има той. Шиамалан е... човека-мозък за всичко това. А той е режисьор, ли? Да. Ага. Той е изключителен. Мисъл, просто всеки него филм е... Аз много се кефа на Сплит, точно първия. Втория мисля, че беше с Брус Уилис, но не съм го гледал. Да, те са три. Той е трилогия всъщност. Ага. Да. Но да, аз всъщност преди всъщност Сплит да излезе, мен Чичо ми ме зарви много по Шиамалан. Не знам дали към се произнася името, честно казано, но да кажем, че да. Други негови филми? Всички съм изгледала. Ага. Абсолютно всичко съм изгледала негово. Има един, може би, който не съм, но всичко друго съм, просто е изключителен. Мисъл, толкова неочаквани неща се случват, няма нищо предвидимо, краищата са такива много често отворени, да, това е, да. Не знаеш какво става, да. Сигурност, да. Кристофър Нолан също бих искала да срещна. Защото просто искам да проведа разговор с хората. Не искам да отида да им задам въпрос. Сега този филм ми разкажи как си го направя. Просто искам да говоря с тях, да видя какво се случва в мозъка им. Стивън Кинг е третия човек със сигурност, който много искам, защото баща ме зареби по него много. Чело ли си го? Да. Кое ти хареса? Всичко, човек, просто дори не мога да си избера. В момента чета Капан за сънища. Това не съм учил. Нещо... Но да, започнах. Не съм много лошо влязла вътре. Аз как ти казах, ми трябва супер много време. Но 1963 година. Това е страхотно. Много яка книга също. Има една, която не е от много известна, но сега ми изскочи за главето, където дявол отива в един град, в една заложна къща. Обаче не се сещам. Да, знам, абсолютно знам. Так, не съм я чела, но баща ми я разказва цялата. Аз знам всичко него, просто. Тая защото... книга е скандално добра. Той е луд, той е абсолютно. Той е куку, смисъл, ти просто го виждаш в погледа му, че той не е добре.
То е просто ти не можеш да измислиш такива гениални неща и да си вред. Ами да, абсолютно. Аз не знам дали си му чела историята като цяло на Стивен Кинг, но мисля, той е бил много на сериозни наркотици. Дълго време. И да, много голяма част. Той примерно казва, че не помна, мисля, че турба от кости и той много от книгите, той не помни как ги е писал. Mm-hmm, мисля, mm-hmm. Той е бил... Абсолютно. Имаше една, не знам коя беше тая книга с... А, точно с дявола, там къде той ръката му пише сама и... Имаше някакви, не съм сигурна дали е също в толкова, но аз вече ми той много пише. Той в принцип... Да. Първите му всъщност книжки са детски книжки. Mm-hmm. Мисля, че поне това, което помня, че има детски книжки, но съм тръгвала да чета и не ми беше много интересно. Има... Да. Да, има една книга, как той разказва процеса и записане. Много mm-hmm. е готина. Би ти била интересна. Да, ще те изкепи. Ако се върнем на Нолан... Някой, който се замислих, примерно Ханс Зимер, ще ти е интересно ли да се срещнеш, който е... Мисля, той прави една от най-яките музики, може и за филми. Значи, да, и този, как се казваше, този на Хари Потър също. Джо... Не знам на Хари Потър. Хари Потър и Властелина на пръстените, гениални просто. А, музиката там музиката, ли? Музиката, да. Mm-hmm. Толкова много хора бих искала да срещна. Иначе като вокалист много бих искала да срещна Джазмин Саливан, както казах, че тя е супер голям така, човек в моя живот. Много ми се иска просто да си попея с нея. Просто искам да съм в средата, в които тези хора принципно са. Не искам да ги карам да правят нещо, което дали не им е комфортно. Но примерно да, с тези хора бих искала да си... да си поговоря за техните неща, за това как... какво се случва в главата им? Просто много ми е интересно да разбирам какво се случва на хората в главите. Мен ми е много интересно. Например, Кристофър Нолан как е измислил Тенет. Айде де. Това е откачено. Откачено си, да, абсолютно. Просто толкова много хора. Сигурно ще изпусна някой. Няма как се сета за всичко. Но много хора бих искала да срещна просто... Кое ти е любимото по Нолан? Еми Уайнхаус бих искала. Кое ми е любимото, кое? На Нолан, като филм. Не мога да ти кажа. Може би на мен е Интерстелър, защото съм гледал последно. Значи Интерстелър... много ми беше дълъг той. Често казано, да. Така в совалката това, което се случваше, ми беше много време просто. Аз бях и малка. Като гледах, така че може би. Трябва гледаш на пък. Но Интерстелър, абсолютно mind-blowing беше това. Края му. Края му е много як. Но не знам. Не знам какво. Мога да ти кажа, може би на Шамалан, кое е най-много. Защото с него творчество съм доста по-запозната. Ага. Изгледала съм всичко негово. Но освен нали Split, естествено, и Unbreakable, The Visit. Значи, моля ти се гледай The Visit. Това е най-откачения филм, който може да гледаш някога, просто е луд. Смисъл, той е... Просто дори не мога да си го обясня. Той е хем е комедия, има в някакви моменти, хем е в някакви моменти си супер трилър. Просто е луд. Много харесвам луди хора. В смисъл, много ми харесва как работят мозъците на тези хора и... Които са различни? Да, които са... Творци, в смисъл, смятам, че тези хора са... Бих се срещнал с Томи Уизоу. Не знам кой е това. Така, значи гената ме отвори по тази тема. Това е един пичага, който прави филм. Казва си, сега ще направя най-великия филм на света и прави филма The Room. Не успях да го кажа хората. Стаята, така се казва. Този филм се оказва Кен Лито на филмите и е супер смешен. В смисъл, той иска да прави драма, мега такова супер heartbreaking филм. Аз ставам много жалък и много смешен филм. Просто обаче не от тези филми, които да си ги пуснеш и да си такова, оф, за какво са си дах парите да отида на кино за този тъп филм. Ами е филм, който става религия. В смисъл, този филм хората го гледат всяка година и гледай го. В смисъл, това е човек, който бих искал да се срещна с него, защото му гледах супер много интервюта. Аз в няколко месеца така агента ме, когато ме зареби, започнах да му гледам интервюта и така нататък. Този човек, той не е всичкия си. Той е куко. В смисъл, той е абсолютно куко, обаче супер такъв позитивен и се радва на ауткъма. Защото супер много хора в момента гледат този филм и супер много хора се събират със семействата си да гледат този филм. В смисъл, той просто е толкова смешен. Wow. Гледай го, смисъл.
Да, много е свечен. Приятел, като малко имахме навика в IMDb да пускаме отзад напред, смисъл, филмите с най-ниска оценка. Това е много тъжни неща има там. Със сигурност това е много добро. Това бих искала, но този филм е, мисля, че около 3-5 да, в IMDb. Най-ниските са с 2-2-3 има някакви неща, като Sharknado и някакви такива неща. Не ти трябва, викаш, да се робиш там. Имаше American Ninja, мисля, че което също е скандално. Има. Яко. Има много, много ми е интересно. Просто има толкова много неща, които хората си личи как си ги направили с супер много желание, обаче просто нямат усет за това нещо. И да, то, усета, и то си е, да, и то е, и то пак е много субективно това нещо, защото аз коя съм, че така ти нямаш усет или ти имаш усет, просто този филм, стаята е много смешен, трябва да го гледаш задължително с компания, защото си непрекъсто, what? Просто не знаеш какво се случва, да, и е всичко супер, хем е очевидно всичко, хем е супер, нищо не мога да разбереш през цялото време. Просто е да. Така че това е човек, който също искам да се срещна с него и да си поговоря. Просто защото няма да разбера нищо от това, което ми каже и ми е интересно да... Okay. Мисля, да. Той не мисли, той просто говори. Супер, да. Много яко. То така. Янче, благодаря ти за разговора. Ясно, ти благодаря. И бързаш малко, тъй че... Долу ти благодаря за този разговор, да, беше ми много приятно. И на мене. Да, бих се радвала да дойда пак. Добре, така, ние сме си близко, тъй че... Да, близко си е тук на 10 минути буквално. Okay. Така че ще дойда пак. Okay. Само поканих се.